Здравейте, приятели! Ако сте брокери на имоти или пък просто искате да си купите или да продадете апартамент, останете с мен, за да можем заедно да направим оценка чрез нашия AI оценител SmartVal на този 300 имот в Драгалевци. Най-напред си избираме града, след това си избираме квартала. Ще си въведем и квартала за адрес, тъй като обикновено в обявите няма адрес. Въвеждаме 108 квадрата, етаж 3 от 4, 3 стаи, тъй като е 3 стаен, тухла, 2010 година, което го слага в графа ново строителство. Така, отличен достъп, затворен комплекс, контрол на достъпа, има хубава гледка, южен апартамент, 2 спални, 2 бани, 2 балкона с асансьор, топла връзка към подземното парк място, което е включено в цената. Добре, асансьор, зелен саниран, видеонаблюдение, ново строителство, контрол на достъпа. Така, въвели сме си всички параметри и сме готови да видим дали цената от 325 000 евро на обявата е адекватна. Нашата оценка е 240 000 евро, като оптимистичната е 276 000. Естествено, тя е базирана на доста други обяви в този квартал с подобни параметри, така че всеки сам може да прецени дали му се дават 325 000 евро. Вие смятате ли, че цената на обявата е подходяща или клоните повече към тази, която е дал нашия AI оценител? Оставете коментар, ще се радвам да споделите мнението си.